Откакто преди около месец Фейсбук ме изтри от лицето на виртуалната земя, реших да предизвикам себе си и да експериментирам с нещо абсолютно нетипично за мен. Поредица от видеоразкази за едно предстоящо приключение. На 30 декември в 11:30 вечерта получих предложение, което не можех да откажа. И приех. И не спах поне няколко нощи. Момента наближава, обратното броене вече започна. Започва и трескавата подготовка. За моя най-голям ужас и така, за да ми бъде още по-вълнуващо цялото това приключение, преди около месец се уредих и с една рана. И от тогава стоя закачена за ето тази машинка, която би трябвало, вакуум машина е това, която би трябвало да дренира раната, за да мога да тръгна и всичко да е наред, да тръгна спокойна за там, за където сме се отправили. Наистина вече нямам търпение да тръгне всичко. Скоро ще започна да качвам клипчета, разкази за подготовката и наистина се надявам, това е много вълнуващо. Наистина много, не знам, нямам търпение да започне, така че доскоро ще почна да качвам клипчета първо за подготовката, което се оказа доста тегла. Чао!